dve čašky zbog. Dobre. Dala. Zdimi si jedna ložička. Значи още две чашки с боб ни трябват. Не, една станаха две. И ложички има. Даже май може и три. Имаме ли толкова? Ами, за сега са това. Още чашки с боб. А, тази май още май няма. Някой да няма боб? Я. Който има боб да си вдигне ръката. Който има боб да си вдигне ръката. Заповядай. Нови чапари. Който няма лъжичка да си вдигне ръката. Лъжичка. Добре, бъркайте бобчето без да ядете. Сега ще ви помолим да застанете като аптекарски шишета. Добре, елате, наредете си точица. Наредете се така, в една редичка. Кой е най-високия? Я застанете да видим кой е най-високия. След това след най-високия, кой е малко по-нисък от него. След втория, кой е малко по-нисък от втория. Я ела да видим ти. Така. Така. Ела тук. Разменете се вие тук. Ела. Чакай сега. Да, той е по-висок от него. Ела тук на второ място. Никога не съм предполагал. Да ви наредиме. Леко да не разсипяме боба. Ето тук до това момиченце застани. Направете място. Така. Няма тебе, приятели, да те сложиме. Ти си по-висок и чак. Ето така, тук между вас. Чувам вече какви желания имат за награда. Така. Има предположение какво ще има в турбичката с първо място. Само. Добре. Готови ли сте? Готови ли сте? Ама който е готов да викне силно? Да! Супер! Добре. Готови? На старта, лъжиците в ръцете. 3, 2, 1, старт! Давай. И никой да не го пие боба, само с лъжичките. Давай. Кусайте бързо. Бързо, давай. Има парални, ако се изцапвате, измислили са парални, ще си изпереме дрехите, няма проблем. Мами, в името на първо място? Имаме победител, победител. Браво, как се казваш, я кажи. Васко. Колко си бъде? 8,5. Вкусен ли беше бъде, я кажи? Много. Добре, поздрави. Васко на 8,5. Поздрави за готвача от Васко. Първо място. Давай, хапвайте, бързо, не се отказвайте, никой не се отказва, хапвайте. Бързо. Васко вече го интервюират. Бързо, о, тук имаме победителка сред дамите. Ела, кажи как се казваш. Лиана. На колко си годинки? На 8,5. Вкусен ли беше, баба, хареса ли? Да. Добре, браво. Лиана отново на 8,5, второ място. Изводът е, децата на 8,5 са много гладни. Ето, второ место. Кажи как се казваш. Ивана 7. Браво. Хареса ли ти бобчето? Да. А ти на колко си годинки? На 6. Браво на Ивана Сенчо. Ивана Асен на 6. А ти как се казваш на четвърто място? На четвърто място, Кристиан, на колко си години? 10. На 10. А ти как се казваш? Така тежко, трудно ли беше? Андрея. Хареса ли ти бобчето? Добре, притесняваш ли?